С нощи две смели дами от Тервел организираха публичен дебат. Това са Нели Денева и Севдалена Станева. Часове след дебата в читалището в Тервел си говорим с една от инициаторките, Нели Денева. Получи ли се според вас дебата? Какъв е ефектът от него? Дебата, който целяхме да направим, се получи. За съжаление, едната страна не присъства на дебата, но се надявам, че са разбрали нашето искане и изказване, каква беше идеята на дебата. Дебата се получи и получихме отговори, които трябваше да разберат всички граждани в Тервел. В качеството на какъв поканихте досегашният кмет, господин Живко Георгиев? Господин Живко Георгиев е досегашният ни кмет на община Тервел. Той участва в избори от 91-а година. Мисля, че това е човека, който трябва да ни каже и да ни запознае как се правят избори в Тервел. С мен са се опитвали да водят разговори и са водили разговори, откакто започнах след последният ми болничен, т.е. от април месец, са се водили такива разговори и са искали да правим договорки. В края на краищата има партия, тази партия казва, ти си нашия кандидат, но ти нямаш право еднолично да вземаш такива решения. И по-нататък. Ето ви първият бушон в веригата, в Ел веригата, който изгоря. 30-годишно момиче. Голяма част от вас може би не я познават. Аз вече я познавам, тъй като тя е общински съветник. Едно момиче, което според мен има достатъчно качества, за да участва в управлението на Тервел. И може би щеше по някакъв начин да участва виден, реален, явен, както обичаше да казва, на много от заседанията на Общинския съвет и смета бил прозрачен. Какво стана? Елиминираха момичето. Не зная, ако беше тук това момиче, какъв отговор щеше да даде и как щеше да отговаря. Кой според вас е втория бушон във веригата? Пламен Желязков. Какво се случава? ДПС дават възможност на Пламен Желязков. Ако Пламен Желязков в събота, в неделя спечели, ДПС са спечелили изборите. Ако Пламен Желязков в неделя загуби, Пламен Желязков и БСП са загубили изборите. Ето и го вторият бушон. Той каза много истини. Очаквахте ли да чуете това от него? Да. Той винаги е бил много искрен, много открит и аз исках да чуя точно това от него и да го чуят всички граждани. Ще потърсите ли сега отговори на другите въпроси, които ще публикувате във Фейсбук? Да, задължително.